Добър вечер! Вие сте шоу да ти паднат 100 000 клизми. И нашите гости тази вечер. Публиката да пляска! Така, тихо. Шепни ми, тихо. Така, гост номер 1. Как се казвате, едва ли не? Съм професор, доктор. Това е много интересно. Сигурен ли сте? Да се обърнем към следващия гостин. Вие сте. Аз съм си, обикновен човек съм си. А кои сме ние? Не, разбирам. Едва ли не. Но, кой сте вие? Аз съм забравения син на Александър Батенберг. Забравени син от майчина рода или бащина рода? Путка ти Ленина, какво значи? Много вулгарен зрител, участник. Това са нашите гостини, пияняците от Пловдив. Те се пляскат сами, защото са от Пловдив. Искам само да подчертая, че Сме пияници. пияници, ние сме феркачи. Значи, защото пием за удоволствие. Колко интересно. Разбирам вашата логика. И да прескочим към тази брада. Харесва ми. Така, да се върнем към въпросите. Това се е реклама на камера. Влизам. Така, въпрос номер 1. Готови ли сте да го чуете? И да. Това е въпрос за две връзки чесън от градината на баба Гинка и един стрък прас от бостана на дядо Косил. Въпрос номер 1. Въпрос номер 1. Интересно. Да. Вчера по това време, вие, по точка А, аз бях там. Преди 100 лета. Преди повече. Отговор. Отговор Г. Аз ще бъда там. Отговор Жм. Ама, не мога да работя така. Отговор Х. Тоска ма пита. И отговор да ви ба майката. Дайте ми парите. Да се обърнем. Да се обърнем към вас. Говорим с микрофон. Болха. Това въпрос е много интересен. Значи. Един наистина много интересен въпрос. За хелхата е следващия въпрос. Колко не скъп. Говорете, Да преминем към въпроса. позабърша. Значи мисля да наблегнем на отговор Х. Не, аз съм за последния. Отговор Х е една интересна стратегия. Защото... Митко, подай ми виното. Кое? Виното. Так, господа, моля, обсъдете въпроса. Въпроса. Дай микрофон. Така. Отговор. Кой отговор разбирате? Х. Отговор Х. Аз бях там. Относително. Относително, вероятно да. Да, Вероятно, че не се смее. Залагам на него. Верен отговор. Беше много хубаво. Да. Значи... Въпрос номер 2. Този път към вас. Така, ще наводим студиото и не дърпайте. Въпрос номер 2 идва от нашия друг гостин, който споменахме в предишния епизод. Исус. И специално до Исус стои Бай Пешо, комбайнера, който ще запита вас. Защо на 3 юни 1836 година, 5 септември, в 8.36, ви откраднахте неговите чорапи от простора? Спокойно, не бързайте. Аз мога да дам отговора преди да си го Отговора! Аз нямах чорапи. Отговор Б. Винаги съм искал да имам на Бай Пешо чорапите. Отговор Г. Оператора.
чорапите на бай Пешо ми харесват? И отговор В. Чорапа на водещия е леко скъсан. Така, котрето му са. Казахме татка. Така. И... Така, отговор е. Фейте микрофона, аз ще посервам малко водичка. Значи, да поразмислим малко. Мисля, че е последният отговор, защото малкият му пръст се подава като най-високия връх на Панизерските скали. Много добре. Свилен самковски картоф. Ще сега да помислим логично. Защо е бил скъсан? Гниди. По-живо, моля бе. Молодци. Гниди, луци, странен мирис, гъби на ногти си. Бай Пешо. Бай Пешо. Да, той слуша нашия гостин, да. Залагаме на него. Залагаме на отговор. Отговор жма. М. Бай Пешо. Не, чорапа на водещия. Чорапа на водещия е скъсан. Ще сте близко до отговора. Ако мога да кажете... Бе, папара. Че са за душа в места, къде си бе. Защо чорапа на водещия е скъсан? Чумюр. Печелите голямата награда. Бучка. Кашкавал. И ренде. Ето. Мога ли да попитам какъв е този неидентифициран млечен обект? Това е стелозагорски кашкавал. Чакай да си цокна аз тук, къде му тече. Не ми преча на кравешка баба, странно да. Много хубаво. Та да се върна на въпроса. Въпросът е, защо на водещия чорап е скъсан? Дайте микрофона, аз ще го поддържа. Значи... На редица причини. Слушам вас, ще си така налея водичка. Според мен... Не. Чорапа му е от кадифе. Освен ако чорапа не е купен от арменски магазин. Не! Е аджипас. Слушай, отговора. Нали знаеш как по Коледа... Колега, подайте ми уреда. По Коледа някой път на хелхата слага чорапче. Да. 2 Коледи подред. Той го изгризва. Той взима чорапчето, И го изгризва. изгризва го с сладките вътре и си го слага. Да. Господа.